Здравейте, аз съм Слав Панов и днес заснемаме продължение на Насъсках кучето. Така ще кажа след клиповете, двата клипа. Това е вторият и последен клип на този епизод. След това ще го кача в YouTube, вие си знаете. Какво? О, да, забравих, че кучето се телепортва. Сега ще го върна вкъщи и ще го накарам да седне. Хайде, кучо. Искам да си седнеш, момче. Така. Малко съм гладен, ама накарай. Малко. Все малко. Искам да се нахраня коня, обаче нито едно семенце не е пораснало. О, пораснало едно семенце. Кога стана тъмно? Кога? Обаче те просто са малко сурови. Дано тази пшеница да стигне. Маля, тези селяни са много прости. Бам! Буки, ма. Дай, зашти картофи, дай, яш. Последно картофче. Във водата има ли нещо? Няма нищо. Така. И така. Не съм готов. Там има един картоф и тук имаше един. Добре, за съда. И точно 20 картофа ми хвърля. Семена няма ми трябва. Ако обичаш, ще ги вземи. О, ще я настъпа това. Газ, до дупка. Газ. Я бе, на кончето ми взето ли е? Ай, стига бе! За какво ги брах тия чуми? За какво ги брах? Поне хляб си взех. Стига де! Да. Ще си припеча картошките. Ще си ги припеча, но не знам какво. 34 да ми стигнат. 43, 34. 43. 34. Ще ми стигнат. Дано. Ама надали. Жалко клиповете са кратки и знаете защо. Не мога да ги качвам, защото не съм на компютър. Газ до дупка. Зомби! Пясъчно! Това ще ми отрови коня! Много е бавно. Много е бавно. Прекалено е бавно. Но не знам. Ама не са Сега аз от тук не мога мина. Тия храсти. Аз тук съм имал картофи, бе. Това не го знаех. Оле, какъв съм туп. Кът галош. Мале, аз тук съм имал стотици картофи. Не знаех. Тига, що едно картофче. Бам. Картоф. Скачам водата и го взимам. И повече няма го дам на никой. Защото имам 15 тутовчета, които трябва да ги турим в печката, за да се печат. Дай.
Ехе, 49 и 8 майче. 10 картофа са опекли. Ето ще ги сложа, защото и тук имам препечени. Опа! Що се оставиха диаманти, нямаме. Бам-бам, бам-бам, бам-бам. Оле, коня ми къде остана? Мале, той ще избяга, бе. Конче, къде си? Това е, коня ми избяга. Що мога съм такъв тапак? Учил до градинката да си остава, това е коня ми избяга, айде. Ето го. Не е избягала надалеч. Кончо, преди отидеш на разходка, ме предупреди. Съгласен ли си? Това ти е защото ме изостави. Къде, бе, къде? Преди да отидеш на разходка, другия път ме предупреди, чули? Аре, бе, той толкова не мога да се изкачва. Мусла не види, трябва да го язда. Кончо, към дома. Другия път преди да избягаш, ме предупреди, чули? Надявам се да си ме чул. И ще стоиш тука, чули? И ще ме предупредиш, ще стои тука. Тя 9 картофа ще си ги взема. Един ще взема. Хубавото е, че препечените картофи дават по повече. То не е само с картофите. Охо, забрах да ви покажа ендър перлите. После трябва само да се връщам до тука. Телепорт няма на покрива. Супер! Зомби, смота на зомби. Зомби, смота на зомби. Тези светещи купчета, аз съм ги поставил там. Ха! Стига да е. По-ще аз се правя Спайдърмен. Това беше яко, Какво? Как? Кой? Какво? Но защо? Кой е такова къщата? Още картофи, да. Още картофи, да. Така. Ще ги чакам да пораснат. Сега към дома ще става тъмно. И трябва да си нанкам. Опа. Това беше моя грешка. Какво е смотан? На голям ли ще се правиш? Как не го е срам, това ми се прави на голямо. Бенги рейчо. Бенги дин. Хайде, нека си оставя крилата. Мама ми звъни. Прекратявам го. И така продължаваме. Извинете за мама. Тя ми се обади. И за това се извинявам. Но трябваше да я извънна. Това картофите опекоха ли ми са? Тия 13 дърва няма ми стигнат. Те ще взема още. Не само 3. Така, 9 дърва ми стигнат. 9 плюс... Колко беше там? 11 или 12? Колко плюс 9 стават 21. Сега няма се уча само на таблицата. И с плюс и с минус. Не само аз се опитвам да подскачам. Коня ми полудя.
Мончо, добре ли си? Надявам се да е. Ще похапна и трябва да спирам епизода. И това ще бъде последния епизод от тия две части на Майнкрафт, които направих. И надявам се този клип също да ви е харесал. Ако има нещо, пишете в коментарите, отбелязайте с лайкове. Не забравяйте да се абонирате за моят канал.